Искаш ли? Искам, айде. Хайде. Просто се подпуснах в ръцете му и той ме поведе. Никога не ми се е случвало такова нещо, по-скоро изпитвам страх от височината, но просто ми обеща, че няма да ми пусне ръката и затова просто полетях с него. Ето още едно нещо, което прави с мен Алек. Караме да бъда смела. Първото място, на което исках да заведа Маги, е залива на Сейнт Джордж. То е много диво малко заливче, където имаш една прекрасно чиста синя вода, един бял каменен бряг, до който няма достъп, освен по вода. Исках да предизвикам Маги, доплуваме до брега. Аз чувствам една сигурност с него. Едно спокойствие. Аз не съм от жените, които обичат да доминират в една връзка. Искам да се чувствам жена, искам да се чувствам по-слабата. И точно това в този ден ми показа Алек. Че аз мога да имам в негово лице този човек до себе си, този партньор, силната половина до мен, който да ме хване за ръка и да ме води напред. И това е нещо, което търся. Нещо, което ми направи естествено веднага впечатление, как взеха ли, как ме зави, как искаше да се чувствам добре, да не ми е студено. И отношението му към мен го прави много, много мъж. Той каза, че така е възпитан. Каза, че има много силна връзка с майка си. Според мен това е много важно също за изграждането на един мъж. Да има уважение и отношение към една жена. Така че съм много благодарна на тази жена. Бях си загубил малко чара от живота, честно казвам. И... Не същото. Не помня ми за романтиката вътре в мен, като беше изтинала доста. Какво означава да се покажеш чист емоционален, без никакви задръжки, в желанието ти да направиш някой друг човек до тебе по-важен от самия тебе. Да го накараш той се почувства по-добре от теб самия. Да го направиш по-щастлив, отколкото ти щастлив. Да, бе! Докато просто си вървеше, той намери едно камъче във формата на сърце. Наистина изглежда така, то е такова. Много правилна форма на сърце. И ми го подари. И решихме, че това е знак. Аз много вярвам в такива знаци. За това, че се случва любов. И в момента, в който продължихме, видяхме един храм. Просто се озовахме пред един храм. Беше много специален момент. От ние специални моменти, в които чуваш тишината. И това ти е абсолютно достатъчно с човека, с който си. Е тази тишина. Не си спомням, кой за последен път ми се случило да не искам да променя абсолютно нищо в момента, в който съм. А според вас, как минава срещата? Ти призна честно, На остров Сими. грам не ме интересува. Маги ми е тотално безразлична. Тя насреща, къде ли, не съм абсолютно тая. Къде се намира, как ми минава срещата. Честно да ти кажа, аз дори не забелязах липсата в къщата. Няма това кисело лице, няма това кисело лице, няма го това шляпане с чапанките, което ме изнервя тотално. Да, тя последните дни беше наистина сърдита на всички просто. На целия свят. Да, сякаш ние сме и виновни. Да. Ами тя е сърдита, защото реално ние видяхме за какъв лицемерен човек става на въпрос и тя се опитва да влезне в някоя групичка, но никой не я иска и всеки я отритва. Тя се опитва сега да влезе в групичката, в която я наричаха фалшива през цялото време. Където и се подиграват Леля Маги, която гони последния влак. И в същото време ти искаш да си приятелка с тези хора.
Вау! Тя се опитва да се хареса на всички и на всяка цена. Аз не го разбирам това нещо. А според вас отиват ли се двамата? Не, аз точно за това говоря. Прекалено различни са. За мен Алек е човек, който не обича да парадира. По-скоро той е човек авантюрист и обича повече естествения начин на живот. А докато Маги, тя иска да е постоянно под прожекторите, скъпите под светлините. скъпите хотели. И според мен тук дори да се харесат за определен период, после след време тук ще дойдат разликите. Светлините на прожекторите угасват и реалността идва и чука на вратата. Тя се опитва да ни убеди колко е влюбена, колко много го харесва. Още от ден първи, без да го познава. Без ти да си видял, без ти да си опознал даден човек. В На смисъл, 15 години ли си? ние по картинка ли се влюбваме? Аз на снимките съм го харесала този човек, но с комуникацията идва да зародиш някакви чувства. Да. А тя се опитва да ме убеди, че има чувства още преди да го е видяла, че е пращала сигнали към Вселената. Чакай малко, в смисъл... Маги за мен гони последния влак. Тя е на 37 години и не искам по никакъв начин да обиждам жените на тази възраст, обаче за мен има нещо съмнително, ако на тази възраст нямаш сериозен партньор, нямаш дете. Затова е тук. На тази възраст вече. Да, малко скандално. Жена на 37 години в реалити, търсейки любовта. Тя до сега, ако не я намерила... Имаш 10 годишна. 10 години разлика. Аз обективно гледам на нещата. Алек е на 28 години, тя е на 37 години. Те имат почти 10 години разлика. За какво говорим? Лодката акостира на пристанището на Сими. Качвам се на горната палуба. Леле, колко е красиво! Толкова красива гледка отдавна не бях виждала. Толкова наредени малки къщички една на друга, като че ли нарисувани от художник. Много е красиво. Много ти благодаря. За мен е по-голямо удоволствие. За тази красота, за усещането, което ми даваш. Много благодаря. Взаимно е. Слязохме от яхтата, той просто ме хвана за ръчичка и тръгнахме по малките улички. А знаеш ли каква гледка пък ще има от горе? Така че ще се заслужава със сигурност да се качим. Аз съм изкачвала от китайската стена. Сериозно ли? Да. Блазети. Така че... Ти си била на изток. Аз не съм. Не знаехме много и двамата за Сими. Той ми разказа малко, но това, че изучавахме магазинчетата, малките улички, местенцата, на които бяхме заедно, беше също един страхотен момент. Много си сладичък. Много си сладък. Абе, много е хубаво, ще щастлив. Много е хубаво. Хубаво е. Отвътре ми да я гледа, да й давам неща, да я карам се чувства щастливен. Thanks. Thank you very much. Have a nice day. Hi, thank you. Много благодаря. Добре, удоволствие. Къде те намерих? Как стана това? Алек ме кара да летя, Алек ме кара да се чувствам абсолютно свободна. Ние танцувахме по улиците, без да ни пука, кой ни гледа. Това ме кара да бъда свободна.
Буба. Бублечка някаква. Ето за това говоря. За кое? За Буба. Това ти харесва или не? Много ме кефи. Показваш ми хубавата страна на живота в момента. Ти на мен също. И не заради мястото. Да. Всичко е толкова емоционално, че наистина въобще не усетих кога минава това време и че е дошъл момента за вечеря. Красиво местенце си избрал. Романтика. Поддавате си. Добре ли си? Да. Ти как си? Боже, за какво повече мога да мечтая? Всичко беше прекрасно. Караш ме да бъда смела, знаеш ли? Не, как? Когато скочихме от яхтата, никога не съм скачала от такава височина. Не съм. Да, беше ме страх. Значи скачаме по-високо. Ще скачам с теб винаги. Готова съм да скоча. Искам да скоча. Никога не съм била по-готова сега. Да, без да се замисля, би го последвала навсякъде. Абсолютно наистина. Видите как чувствам като на пенца преди малко. И това е прекрасно усещане. Тя си ме стреля с много откровени, любовни думи, които са на изключително силна близост, желание за съвместност. Неща, които само влюбен човек казва. Струваш ми се като човек, който в нещо си all-in, че си отдаваш, не можеш да се отдадеш на 50 или на 40%. Даже на моменти прекалявам в това. В тези ситуации някак си поставям човека до мен, пред мен. А какви сте страховете? Ще да ти сложа между това? Да. Някакси страха ми е, че няма време. Някакси се използвам. Страха, нали много покрено нещо, Маги? Може и да е Аз мисля, силно. че ти просто трептееш, защото си жестоко нежна. И жестоко обгрижваща. И жестоко любвеобилна. И смятам, че страхът ти се проявява в желанието ти постоянно да даваш от себе си на хората, които обичаш и невъзможността винаги да го правиш. Казах ли ви, че много обичам да те слушам? Много. Ти не те ли дойде апетита му? Не. Аз като съм влюбена и хапвам по-малко. Аз съм безкрайно открита с него и не изпитвам притеснение да му споделя, че съм влюбена в него. Не, изобщо не ме притеснява това. Ти днес ми показа, че аз съм намерила моя смисъл. На 100% категорично съм си намерила смисъла. Ти си ми смисъла. И всичко това, което преживях, ми е смисъла. И тя като ме застреля и аз като в този момент знам, че тя ще се прибере при другите дами в имението, аз ще се прибера сам. Не знам как да отговоря в този момент. Ще ме придружиш ли на хубава нощна разходка в града? Ще те придружа и на края на света. Тия думи ми дават отговорност и тежест, защото аз виждам, че човека ми се отдава. Виждам, че човека залага себе си в мене. И не искам да наранявам. Даже напротив. Но не чака път и той няма да е много лек. Чаках си розата на вечерята и не я получих. Обаче пак запазих така спокойствие и самообладание и продължих да се наслаждавам на разговорите ни, на храната ни, на разходката ни след това, защото тя продължи.
тази вечер надмина очакванията ми, тази романтика, която излезе и от него. Абсолютно надмина всичките ми очаквания. Ей. Да ви кажа две неща. Благодаря ти за удоволствието, което ми предостави днес. За глътката въздух, за истинския живот, който ме кара да усетя. И въпреки, че вече е хвана, искам да питам, ще приемаш ли тази рода от мен? Приемам я. Аз имам една единствена дума за всичко това, което се случва между мен и Алек, и това е любов. Знам къде съм, вярвам силно в това, което има между мен и Алек. Вярвам, че то е специално. И заради това си заслужава цялото търпение за всичко, което предстои. Не вярвам, че всяка една би го докоснала по същия начин, по който съм го докоснала аз. И че би било толкова специално, колкото е това между нас. Но ще предстоят срещи, да, и съм готова за това. Момичета, за първ път се забавлявах толкова много на игра. Това ми е една от най-любимите игри, наистина ви го казвам. На теб, ако ти е било забавно, на мен не ми е било толкова забавно. Аз им обяснявам, че за мен игрите не са забавни, че това не е забавление, че не са минали сините още от предната игра и вече имаме нова игра. Но нямаше някаква борба. Смисъл, вие просто реално се докоснахте. Нямаше борба. Те се едно, че не разбират това, което аз им казвам. Нямаше абсолютно никаква агресия в тази игра. Вие не сте били на мое място, на чужд гръб, защото яги са малко. Ма не, то наистина нямаше агресия в тази игра. Добре, следващия път отиди ти срещу нея, защото може би това нещо не се случва на тях. Ако се случи на тях, няма да им е толкова забавно. Наистина на чужд гръб и 100 тояги са малко. И честно казано, ми се иска вече да ходя на любовни срещи и да се целувам, а не да ходя на игри. Честно, аз специално вече едва ми сдържам Силви. Тя се държи изключително неадекватно. Има вампирска енергия, която ти изпива цялата енергия. Това го усеща всяко едно момиче от къщата, конкретно и аз. Писна ми този негативизъм. Силви, игрите са част от това приключение, в което сме, и не за да можем да получим тези срещи, понякога трябва да се преборим срещу всички момичета, чрез тези игри, достатъчно за да получим достатъчно игри среща. изиграх, време е да ходя на любовни срещи.